Хора! Добър ден, добро утро. Точно. И ще покараме една количка. Малка, смотана. Хората ги познават целият квартал, те имат бизнес с плодове и зеленчуци. И последно, за какво да я слушаме тази свидетелка? За това, че... Това е много интересна игра, но малко по-трудно за каране и за снимане. Не да ви кажа как мамат и другите хора. Нали, не съм само аз, а целият квартал. Какво им продава? Ще я слушам свидетелката само ако ми въведете твърдение, че тя е присъствала на вашия разговор между Цветанка и между Стефка, между вас, госпожа Стефанова. Чемширова и Стефанова си говорят и тази дама е присъствала на отговорки на част от тях, примерно. Не мога да лъжа, не е присъствал. Не, няма да слуша такъв свет. Добре, както желаете. Сега, съдът приема секунда. Искам да направя изражение по отношение на свидетеля, ако ми позволите. Още го отказах. Няма да отменям това определение, не го допускам. Сега искам само да кажа на страните. Приемаме всички които госпожа Стефанова ни е предоставила. Здравей от нашия клас. Че днес беше, че е болен. Да ви я поправя. Тя ни предоставяте са 3 на брой. Здравейте и чао. Ответницата